Стивах. Сега ще правим нов клип. Ти в кое училище си? Кой? Тя. И сега ще правим клип Аз Борис. в света. Клас четвърти за пети. Не, за пети съм шест. На 15. На 31 май станах 6 клас. Ти си пети за 6. Хайде, Съм 6. сега само да ми зареди Беше Има пети брат, си. но остави съм. и ще ми виждате клипа. Абе, малко е без дебел гъс. Абе, светли. Ето света ни. Светли. Ти въобще нещо снима. Сега предава тъпия светло. Ай бе. Много Ай, махай, Много си зле без светлица. сега отчуваме да разгледаме света. Дан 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 сега. Хора, не мога да правя повече клипове, защото това е... искам да се поиграя, затова само това е клипа и чао! Или ще правя... Ще правя клипа още малко. Не, повече клипове няма да правя 2 минути и това е. И